Здравейте, ютубъри! Днес ще правя поредица на билдинг. Ето тук ще строя градче и разни строители ще ми работят, т.е. цилиндри. Трябва да внимавам много. Така направих света просто. Само не се изгубя нещо. Ето тук има едно село. Какво? Това е яко. Много яко. Аз не съм бездно. И да почваме да строим. Вече си го имам пред това главата. Ще работим повече с бърчова вода. Пет. И горе-долу вече има по-лесно. Тази ще е малка версия. Не е оригиналния размер. Един сървър на един мой приятел я има. Ще я снимам, но може би някой път ще я кача в канала. И така някак си беше. Но мисля, че го направих 5 висок. Да. И сега тук слагате края на вратата. В принцип ето тук почвате така да ограждате, като ето тук отдолу. В средата тук ще има стъкла, ако искате правите някакси така. Обаче аз искам да е по-светло. И за мен ми изглежда по-хубаво. По-спокойно, няма с два блока да се свърши. И сега горе-долу е готово. Само оставят тегите покри под вратите, стъклата. Иначе рамката е готова. И мисля, че може да продължа скоро време тази поредица на The Survival. И още един човек ще снима с нас. И ако искате да снимате заедно с мен и още един приятел там, абонирайте се и пишете в коментарите. Това е главното, което ще казвам във всеки клип. Приятеля да продължи. Той е Ник TNT. Сигурно някои хора, които играят в Lotus, т.е. в Warcraft, да знаят. Той аз играя там. Марцел. 007. И по някой път влизам с този номерите.
Все пак играем. И това беше тъй за малко. Тази къстичка по принципа за survival не е за creative, защото е за мъничка, пък за creative са някакви супер специални къщи с бани, туалетни по 3 етажа. Сема тия тази къща 3 пъти колкото не е на широчина и 3 пъти колкото не е на високо. На височина. Забравих това. Айде. Така. Съжалявам за малко трепаващи никога. Мога да почна да. Просто забравих, че си имах с това копче паузирам видеото. Обаче пак трябва да напиша таймсета, както там се пише. И аз ще ви покажа отвътре как съм е направил в моя survival. Опа, пак влизам долу. Тук ще вкарам... Дали да вкарам една синембил там? Не знам. Ще харесам който най-много бяга. Аз, тъй като още нямах редстоун, слагах торчове през 3 блокчета. Ето така, да има малко светлина. Така, аз такова да използвах. Не, ползвах нещо по-горяващо. Ето това беше. И едно легло вътре. Ето, беше едно такова блокче. Вие служете такова, защото изглежда по-хубаво. Тук имах 3 честа, крафтинг тейбъл, печка. Тейбъл, печка и 2 честа. И тук точно един блокче имаше чест. Обаче нали къщичката е по-мъничка. Не е реалната големина. И направим не така. Така не става. Аз се сетих нещо. Може така. Ето така се направя тия. Тук и джублокс. По-яко така. Може да сложите, ако искате музикална кутия. Сега стъклото. По-ещино да ги правите с тия глас пеновете. Защото 6 такива излизат 16 такива. От 6 цели излизат 16 парченца. То няма да е само това от тази къщата. Аз мисля да ви нямам по на височина, не на дължина. Защото в сервера е достатъчно голямо. Ето.
Ако искате даже. Да, в момента съм в слайма, затова пише това. Ето вижте скини в слайма. То ми изляза скина.